Здравейте, дами и господа! Днешното видео бе вдъхновено от три видеа, които аз изгледах от Кофи Зила. Тези три видеа бяха част от поредицата му, в която той разследваше една криптоизмама на Логан Пол. През 2021 година Логан Пол оповестява, че започва проект CryptoZoo. Този проект би трябвало да е игра. Тази игра би трябвало да представлява следното нещо. Потребителите купуват NFT-та на яйца. Тези яйца се излюпват и от тях излизат някакви животни. След това тези животни могат да бъдат бридвани помежду си и да се получават други животни, и колкото по-дълго време държиш дадено животно, то толкова повече пари ти минтва, така да е, толкова повече пари ти йилдва и още някакви други работи най-вероятно трябва да има в играта, но в крайна сметка игра изобщо не се появява. На много голям част от хората яйцата им изобщо дори не се излюпват и Логан Пол просто събира парите на сумати народ. Най-вероятно ще да изкара много, много, много повече пари, ако не беше направил такъв нескопосан екип. Историята накратко е, че той се обгражда от толкова много измамници, че всички тези измамници се мамят взаимно, вместо дружно да измамят простолюдието. Така в крайна сметка той изобщо не прибира кой знае каква сума, но пък губи вярна аудитория, която в действителност си е мислила, че той рехабилитира от своите навици да мами аудиторията си и да прави простотии. Също така той твърди, че е изхарчил $1 милион в този проект, като в крайна сметка се оказа, че той изобщо дори не е платил на разработчиците си. Това е една от причините, поради които изобщо никаква игра не се появява. Част от разработчиците взимат кода като заложник и заминават за Швейцария и започват да го изнудват да им плати $1 милион, за да му дадат кода. Това не се случва в крайна сметка, доколкото ми е известно. Затова игра няма. Също така Логан Пол твърди, че ръчно са били създадени абсолютно всички изображения на тези негови невероятни фантастични животни. Това също не е вярно. Оказва се, че неговите животни са просто сток изображения на Adobe или комбинирани сток изображения на Adobe. Пример за това е панда с хобот. Взели са хобота от сток изображението на Adobe и са го сложили на сток изображението на Adobe Panda и просто са го отцветили в бяло. Да, защо ви казах всичко това? Гледайки това видео се вдъхнових да започна да пресъздавам криптоизмами, но без измамната част. Тоест някакви такива проекти, които са имали някаква концепция за себе си, но в крайна сметка просто са направили един рък по собствениците, са прибрали някаква сума, ще ги пресъздам. И идеята е да пресъздавам такива проекти, докато не започна да получавам достатъчно добре плащащи клиенти, които да искат аз да им правя смарт контракт. Нека ви направя една кратка демонстрация на това, което съм направил до момента. Започваме на чисто. Изтриваме всякакви деплойменти, които е имало до момента. Билдва ли се? Билдва се. Добре. Пускаме локалния блокчейн. Само виждам ли се добре? Да. Добре, няма го. Само това вече не е актуално, обаче. Много бавно се рестартира съдържанието. MetaMask, когато е в такава локална блокчейн мрежа. Ето, 0 токена, нямаме NFT и сега започваме. Посредством скриптовете, намиращи се в тези файлове, за които съм си направил команди в този make файл, много по-бързо и лесно ще успея да направя всички функции, които искам да демонстрирам, както и много по-лесно се разбира. Първото нещо, което започваме е да деплойнем токена. Ето тук ще деплойнахме токена. Част от деплой токена е и да си раздам. Част от деплойването на токена е да си дам 1 милиард и 1000 зута. Така, вече имаме токени. Деплойваме NFT-то. Тоест вече смарт контракта, който отговаря за NFT-тата, го има. Време е да минтнем NFT, което означава, че вече ние притежаваме NFT. Ето това е контракта, на който се намира. Ето това е адреса на смарт контракта за NFT-то, NFT-тата. Ето посочваме го, казваме кое е ID-то, тъй като беше първото NFT, което беше минтнато.
ID-то е 0 и ако ние сме собствениците, то ще се импортне. И ето точно това и очаквахме. Първото NFT винаги е яйце. Следващата стъпка, която можем да предприемем сега е да хачнем яйцето и да видим какво ще ни се падне като животинче. MetaMask не поддържа динамично обновяване на метаданните или дори статично да беше. Няма такова нещо. Трябва да махнеш NFT-то и да го редеплойнеш. Опс, това защо го направих сега? Това беше доста роботско. Пейстън отново. Оп. И ето падна ни се шаркозавър. Бебе шаркозавър. Последната функция, която трябва да изтестваме е да апгрейднем шаркозавъра. Какво представлява апгрейда? Само преди да ви покажа как изглежда детето шаркозавър. Ето е функцията за апгрейда. Посочваш кое NFT искаш да апгрейднеш. Ако ти си му собственик, взимам по такъв начин, така че директно, когато правиш някакви промени на тази променлива, да се променя източника, от който идва. После проверяваш дали е хачнато, т.е. дали не е случайно яйце. И ако това е така, ти дърпа определената сума, която да си посочил тук, т.е. ако искаш да го повишиш с 1500 нива, трябва да дадеш 1500 токена. Има различни нива на сила, като всяка визия е до едно определено ниво на сила. Тоест да кажем до ниво 100, даже не да кажем, така съм го дефинирал, до ниво 100 е бебе, до 1000 е дете и така нататък. Скрипта ми, който съм написал, който отговаря за апгрейдването, дава 1500 токена. По този начин влизаме в категорията, която по принцип трябва да е след категорията дете, но тя още не съществува. Има дефиниран fallback, който те връща в последната известна, която е категория дете. И нека ви демонстрирам сега. Отново импортваме NFT-то и ето го нашето дете. Последната функционалност, която ще ви демонстрирам за днес е изгарянето. Спомните си началото колкото имахме, нали? Имахме 1 милиард и 1000, докато сега имаме 999 милиона 874 хиляди и 500. Това е защото първо, за да вземеш яйцето ти струва 100 хиляди, след това, за да го хачнеш още 25 хиляди и вложихме 1500 в апгрейдване. И сега, когато го изгорим, нещото, което ще се случи е, че всички токени вложени вътре се връщат обратно при нас. Тоест тези 1500 ще се върнат. И тук това число ще се превърне в 999 999 милиона 876 хиляди. Идеята е в един момент да може и това NFT, колкото по-дълго време го държиш, толкова повече токени това ти дава. Това ще бъде игра. Реално погледнато ще имплементирам играта, която Логан Пол трябваше да направи, но не направи. Тези животни ще могат да се бридват, ще може да се правят битки между тях. Колкото по-дълго време държиш даденото NFT, толкова по-мощно ще става то, следователно толкова повече токени ще можеш да си дръпнеш обратно, когато го изгориш. Ето, ето и как се изгаря. Ето тук ще го бърнахме. И само ще рестартирам. Ето го 999 милиона 876 хиляди, точно както очаквахме. Това нещо тук визуално изглежда, че го имаме, но това не е така. Сега ако го махнем и го импортнем отново, ето какво ни дава. Дава ни, че не можем да го импортнем, тъй като не е наше. Ако се сещаш за някого, който си търси девелопър да му направи смарт контрактите, да ми пише. Има Discord сервер в описанието. Да влезе там. Собственика съм аз, да ми драсне на съобщение. Бай!